Добър вечер, започва денят он ер. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите върху актуалните теми. Каква ще е съдбата на 47-то Народно събрание? Говорят Александър Маринов, Пламен Юруков и доцент Наталия Киселова. И още кризите в образованието. Коментар на Диан Стаматов, директор на столичното 119-то училище. Е време да започваме. Решението за изгонените 70 служители на руското посолство, чие е коментар от съветника на президента професор Александър Маринов. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Професоре, да започнем с това и думите на Лавров, че ще отговорят по същия начин и Москва привижда натиск от страна на Вашингтон. За мен е важен въпросът, той е принципен въпрос, не само конкретен. Как се взимат подобни важни решения в ръководството на държавата? Проблемът с това решение не е в неговото съдържание. Такива решения се взимат в много страни, но има определена дипломатическа процедура, управленска практика и най-вече е ясно кой взима решението на основа на какви доказателства, на какви препоръки и така нататък, което в нашия случай е много съмнително. Не, ясно е по-точно. Президентът кога е разбрал за това? Доклад към този момент, нали, няма от страна на ДАНС? Аз не мога да кажа кога е разбрал президента, но във всеки случай това, което и той самия обяви, че не е получена в президентството информация да е взимано такова решение на съвета по сигурността към премиера, нито на Министерски съвет, т.е. на практика няма легитимно решение. Господин Стоянов, знаел ли е за това? Защото, нали, излезе първо президента, не знал, да второ кажа, не знам. Президентът бил разбрал, обаче пък няма документ. Нещо, което за първи път се случва. Това са обичайни твърдения, които се лансират, за да се замажат последиците от един голям гаф. Чие е това решение? Според вас гаф, нарекохте го гаф. Еми излиза, че е на министър-председателя. Ма защото... под натиск ли според вас? От страна на Вашингтон? Не мога да преценя, не съм присъствал на този натиск. Има такива предположения. Във всеки случай, струва си да се запитаме какви обстоятелства могат да накарат български министър-председател, още повече в оставка, да вземе такова решение, прескачайки компетентните органи. И защо тук виждаме, че не е консултирано. Тук говорим за нещо надпартийно, за националната ни сигурност, ако щете дори. Не само дипломацията си има свои правила, независимо дали и колко са обтегнени отношенията между страните. Тези правила се спазват, защото дипломацията осигурява последните мостове. Сега, ако се закрие посолството в България и съответно българското в Русия, това означава ли непременно късане на дипломатическите отношения? Аз не съм специалист в тази област, доколкото твърдят специалистите, не означава автоматично, тъй като има случаи, когато отношенията се запазват, но интересите на една държава в друга се представляват от трета страна. Има такива случаи. Понякога те са по материални, финансови съображения, понякога просто са продиктувани от усложняване на отношенията. Не знам, това трябва да се произнесе специалист. Казахте да сте специалисти, но какво ще ни струва всичко това, този дипломатически скандал на този етап, така го описваме? Аз затова казвам, че не съм на специалист, защото не мога да коментирам в детайли последиците. Това трябва да кажа специалистите по международни отношения и дипломация. При всяко положение имаме скандал и колкото ще тук някои хора да се гордеят с това, което е направено, то не е добро с оглед на това, че нашата държава и нейното ръководство нарушават общоприети правила. А как изглеждат тези думи? Ето тук вече сте специалист, отиваме в вашите води. На Лена Бориславова имало хора, които получавали 4000 лева на месец. Така наречените руски говорители в кавички, които защитават руската страна. Това е безспорно шокиращо изявление, само че не може да се спре до тук. Логично е не само обществото,
а и компетентните институции да поискат госпожа Бориславова факти и доказателства, тъй като се хвърля едно обвинение, настройват се отделни групи на обществото една срещу друга. И въобще това е едно лице, облечено във власт, дори тя да е такава власт на началник на кабинет, трябва да знае, че когато хвърли в пространството такова обвинение, трябва да предостави доказателства. Иначе, вие казвате, се настройвате ни хора срещу други, когато говориш за една конкретна сума, защото става въпрос за 4000 лева на месец. Да, трябва да е ясно. Трябва да е ясно откъде има госпожа Борислава тази информация. Може би тя е класифицирана информация, не знам. Но при всяко положение, всеки така легитимен орган на власт има процедура, по която да получи тази подробна фактология. И аз смятам, че и Народното събрание трябва да се заинтересува. Смятам, че президента трябва да се заинтересува. Въобще, ние имаме право да знаем, след като това го твърди началника на кабинета на министър-председателя, пък бил той в оставка. Това е сериозно нещо. Това не е като на пазара някоя кака да каже нещо и ние да чули, не да чули да го препредаваме. Призовавате за доказателства. Да. Смятам, че това е съвършено нормална позиция. Кое влоши е отношенията, професоре, между президентската институция, Продължаваме промяната, че и БСП, и защо управляващата коалиция в оставка? Какво това са различни случаи. За тези 6 месеца различни са и ви моля за няколко штриха за различните случаи. Ако разсъждаваме хронологично, отношенията с БСП бяха влошени, развалени много по-рано, още миналата година. Всички добре знаят, че председателя на партията госпожа Нинова показва открито нежелание да подкрепи президента. След това в последните месеци преди изборите, без капка притеснение, работеше срещу президента. Имаше такива послания, такива позивни към някои структури на партията да не се гласува за президента Радев. Нейните коментари враждебни не са от вчера. Те са добре известни. Така защо? Че това е стара история. А, не знам, това трябва да питате госпожа Нинова. Защото, знаете, от БСП продължава да говорят, че президентът искал да си направи партия. Преди беше Продължаваме промяната, сега е тази на Стефан Янев, Български възход. Това е обяснение, опит за оправдание за електоралната катастрофа на БСП, защото всички знаят добре, че на трите пъти, когато ходихме до урните, миналата година БСП всеки път получаваше с стотици хиляди гласове по-лош резултат. Някой трябва да е виновен. Иначе ще излезе, пази Боже, че госпожа Нинова е виновна. А така е добре да е министър-председателя, т.е. президента, отрочето, което е създадено за да унищожи БСП, електронното гласуване, COVID, както стария анекдот, нали, кои са смъртните врагове на социализма. Империализма и 4-те годишни времена. Добре, за нещо по-ново. Само преди десетина дни имаше нова размяна на остри реплики. Димитър Стоянов, знаете, припомнил нашите зрители, публикува в неговия фейсбук профил един документ, част от документ, за това, че България... Ами, тук се връщаме към проблема, който дискутирахме преди малко. Това нещо трябва да се изясни. Тъй като има различни твърдения. Едно нещо твърди госпожа Нинова, показва някакъв документ, обаче... Каза, че бившите, не се е подписала. Бившите... Говорим за оръжие, само да припомня нашите зрители, защото довършихме. Оръжие за Украина, през Афганистан беше. Оръжие, което формално се изнася за друга страна на Украина, краищата се твърди, че отива в Украина. Но си спомняте, че бившето ръководство на Вазовските заводи опроверга твърдението на госпожа Нинова и предложи други факти. И това нещо трябва да се изясни също. Защото иначе думите са силни, но когато дойде време до фактите, тогава ще стане ясно кой казва истината и кой не. Отказ. На този етап няма отказ. Ви разбрах? Отказ. На този етап няма отказ. Нали? Поискаха бившите управляващи на ВМЗ. Не мога да ви кажа. Аз нямам достъп до тази информация, но това нещо може да се установи. Има ли, няма ли, кога е подписан, какво е извършено всъщност, упражнен ли е контрол. Това нещо трябва да е ясно, защото по много поводи в публичното пространство се хвърлят едни бомбастични твърдения, обвинения, които имат един общ знаменател. Ако проследите всички тези разнообразни твърдения,
Внушението е, че това е управление, това правителство, което е в оставка, което иначе е перфектно, бяло, пухкало, чисто като детска сълза. Някой му пречи, прави едни такива зловещи заговори, да го събори. И това според мен трябва да се елиминира. С това не бива да се заиграва политически. Значи, един е въпрос е защо правителството падна, а да се обяснява това с един куп други неща не е редно, защото подменяме проблемите. Има ли такъв зловещ заговор, използвам вашите думи, защото чухме и началника на кабинета на госпожа Нинова миналата седмица, който каза, президентът има сценарии за бутане на това правителство. Аз това, че не го коментирам, не мога да го приема сериозно, но президента няма никакъв интерес да се баря правителство, а и дори да го критикува, ако това правителство си върши работа. Вие ме попитахте защо са се влошили отношенията. Ами просто защото в началото президента, както и всички ние, които гласувахме за тези млади хора, се надявахме, че те ще изпълняват не нечия воля, не желанията на президента, а това, което са обещали на избирателите. А те какво изпълняват? Ами нищо не изпълняват. Чия воля изпълняват? Не знам, това трябва да се уточни с тях. Но факт е, че нищо не направих. Думи, както имаше една стара песен, действия малко, а резултати никакви. Това ли е причината за влошените отношения между да, продължаваме промяната конкретно, да, както госпожа президента каза от рочето на президента Радев? Още по времето на управлението на ГЕРБ, критикувайки правителството на Борисов, каза, че се отнася към всяко едно правителство по един и същи стандарт. И по същия начин, когато се видя, че това правителство, начало с господин Петков, започна да прави грешки, започна да обещава едно, да не прави нищо, президентът почна да го критикува. Те реагираха болезнено. Ако това се нарича събаряне на правителство, критиката, значи ние имаме една патологична непоносимост към критика, която е несъвместима с демокрацията, в която всички се кълнат. Сега, какви изглежда ситуацията в 47-то Народно събрание? Кабинет на всяка цена ли? Знаете, и днес продължава да се търсят едни честни и почтенни хора. Продължават консултациите. Сега за програма. Питам ви какво имаше 6 месеца, но това е друг въпрос. И как се е работило? Според мен, този начин така набиране на подкрепа за предложението в първия мандат на Продължаваме промяната е неправилен по няколко причини. Първо, той отстава основателни съмнения, че има някаква сделка. И както виждате, през последните дни, освен възвишните принципи, се прокраднаха други информации. На отцепниците, така наречени, а иначе благородни принципни хора, ще им бъдат предложени повече от едно министерски кресла. На свой ред те казват, ние не подкрепяме така на принципи само, ние имаме наши условия. Искаме да видим какви са техните условия. Освен това, втората причина да е слабо решение, че вие всъщност сглобявате една 10-торна или 12-торна коалиция. Всеки с изисквания, това трите казвате. Партии плюс N брой индивиди, които пред никого не отговарят и всеки един от тях може да има някакви свои лични искания. Ако няма конкретика, сега, например, кандидата за премьер твърди, че подготвят програма с конкретни цели, ама това е само намерение, както сме го много пъти сме го виждали. Нека да се види кои са тези. Много конкретни неща, те може да спокойно да се напишат на две страници и да се каже, приканваме не само отделни депутати самостоятелни, приканваме другите парламентарни групи да разговаряме. Но какво имаме на практика? Ние имаме една ситуация, в която те казват, няма да разговаряме с тези, няма да разговаряме с този, няма да преговаряме с онзи, ще се обърнем към отделни депутати, защото те са честни, принципни и така нататък. За какво точно? Това са общи приказки, принципи, да няма корупция. Разбрахме само преди 2 часа от Ива Митева, че се продължава да се звъни по телефоните на депутати, да се убеждават. Лошото е, когато това се прави по такъв неявен или непубличен начин. Значи след като е толкова добра, благородна каузата, защо се крият? Не виждам причина. Трябва да се каже открито. Това предлагаме така, така и така. 6-9 месеца, как ви изглежда като експертен кабинет ли тази заявка? На финала почти сме на нашия разговор. На срока няма... И тогава каква е разликата? Дали сега да се направят ни пресрочни избори или след 6 месеца?
Вие ме попитахте дали има битка за правителство на всяка цена. Аз смятам, че правителство на всяка цена не бива да има. Трябва да има правителство, което да свърши определени неща, нужни на страната, на държавата. Ако това правителство е в състояние да ги направи, ей Богу, нека да бъде създадено. Но по тази формула и по този начин, със същите хора и очевидно със същия подход, аз не виждам как те ще свършат работа. И съвсем на финала на нашия разговор, президента Радев готов ли е с имената за евентуален служебен кабинет? Излязоха едни в медийното пространство. Има ли някаква истина в тези така наречени номинации? Бях сигурен, че ме питате за това, защото където да ида, всеки ме пита. Значи, ако очаквате от мен да кажа готов е има в списък, в джоба си списък с имена, ще ви излъжа, тъй като първо не знам дали това е така и да знаех, нямаше да го кажа. Но готовността означава друго. Готовността означава президента да е подготвил и обосновал тези наистина неотложни, най-важни приоритети, които трябва да осъществи служебното правителство. А вече на базата на конкретните задачи ще се търсят пред него, хората, които да ги изпълнят ли? Ще бъдат най-подходящите хора, ще трябва да се подберат. Така че, иначе ако искате, се интересувате от имената, смятам, че ако питате президента, той ще ви отговори, след като приключи процедурата, тогава ще стане дума за служебния кабинет, ако няма избрано правителство. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Професор Александър Маринов пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.